на никой и сега се вълнува колко от вас. Но аз като ви гледам, вие вече даже сте много спокойни и сте готови да се запознаете с училището. Добре дошли, го казваме ние. Аз, госпожа Таня Георгиева и господин Сираков, Георги Сираков, който ще бъде с вас следовно. Надяваме се тук да се почувствате в училището като втори родни дом, а нас, с господин Сираков, да ни имате като ваши учители и като ваши приятели. Защото ние заедно ще вървим по трудния път на учението. Но, ако заедно се справим, ще разгадаем много тайни. Тайните на буквите и на числата. И ако заедно, дружно си помагаме и имаме желание, ще стигнем до големи върхове. Заедно ще пътуваме в света на знанието, в света на интересните и нови неща. И от вас се иска само търпение и много упорити. Ще бъдеш и упорити. Грамали. И в трудните задачи ще се отказваме ли лесно или няма да се предаваме? Не. Няма да се предаваме. Аз виждам тук едни много смели деца и в същото време виждам доста бубни и умни момченца и момиченца и това го доказвате точно с декламирането на стихотворението. Тъй като не можаха всички от вас да издекламират отпред пред всички ученици това, което бяха подготвили. Аз дори трябва първо да благодаря на Валери, защото той беше малко притеснен. Започна да ни казва да си първокласник, че не е шега, най-важните правила, но може би някои неща е забравил, защото той не е бил още истински първокласник. Напротив, справи се много добре, отлично. Много добре, с нещо, което той не е правил. Най-добрият Валерко. Така че, Валери, благодаря за първи път. Браво, Валерко, браво. Казвате, ако имате желание, тук в класното стая, сега сме само ние, нашия клас, всеки от вас може да каже нещо, някой може да каже песничка, или гатанга, или стихотворение. И за това искам да ви питам сега, като видяхте тук вашите приятелчета, как декламират вън, на двора, има ли сега някой друг от тези, които не можаха да излезнат? И иска тук отпред да поздрави всички и да ми каже нещо. Някоя песничка или гатанка. Или пък стихче може. Беше Рая. Първи клас е тук. А, пък Лея. Извинявам, аз опитам да ви науча имената. Ако ви ги забравя и ги бъркам, вие няма да ми се стихче. Кеви, искаш ли да кажеш нещо с детските градини? Лея, искаш ли да ми кажеш нещо? Да. Как се кажеш да станеш на толкова? Добре? А, супер. Браво. Кеви, кажи. Всички трябва да се научат, когато казват нещо, да дигат първо ръка. Хайде, Кеви, да ви кажи. Нещо първо. Крава. Кравата ли? Не. Не. Ами защото имаше, че майка му давала лице в ръката. Ама тя го гали с ръчица. А, с смихнато лице. Ами тогава Валери да ви. Валери Котко. Котенцето, да? Не. Ти как беше? Искрено. Искрено. Кажи, искам ти, какво предполагаш? Каква ще е тази трупата там? Уж ние знаем много готарки, не се сеща. Ами тогава, как Лея да ни помогне, че... Ние не можем да се кажа. Много трудна гафа. Нася, кажи ти да, кажи ти. Ама животно ли е? Да, животно е вълнено на кожухче. А, животно е кожухче? Вълнено. Вълнено на кожухче? Да. А? Я да видим, а да стаскаш? Да, кажи. Какво мислиш, че може? Нася, кажи да е. Кажи да е. Вълк. Добре. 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 Ами, аз ще
Домашно сега, вече не е диво животно. Значи не е човек с ръка, а животно. Добре. Ами, предава. Предава ми се, кажи. А, добре. Да, добре. Агънци. Браво, браво. Браво, няма нищо. Сега, господин Сираков иска и той пък да ви провери. Той да ми се една ръка. Видим неговата дали ще е труд. С него лесно се придвижвам, но не ми е той приятел дъжд и сняг. Що е то? Има ръчичка. Дигрите ръка. Кевин? Автобус? Близо си, но не е. Айде пак я кажете. Не, не, с него бързо се придвижвам. Но не ми е той приятел дъжд и сняг. Там не мога да го ползвам. Там отдате Божидар, където ти Божидара, какво е това? Влак. Влак? Близо си, но не съвсем. Кеви? Да? Такси. О, не! Не, не мога е тази. Айде, не мога си отдигаш. Не мога Това не мога, ще мога да го карате. Колело! А, колело, в дъжда и в снега не може, нали? Защото, нали, добре, колело. Точно така, колело. Аз имам своя снега там. Имате ли още? Имам още една. Ти ще ли кажеш на? Децата много ме обичат. Да. Хем съм сладък, хем съм лед. Що е то? Сняг. Ама снежна сладък ми е. Нещо сладко. Нещо сладко. Хем съм сладък, хем съм лед. Сладолет! Сега като приключим тържеството, ще стане доста топличко и имате повод да помолите вашите родители да хапнете по един сладолет, защото не е. Но не повече да не. Нали? Ще сте за първи път ученици, че жалате, така че сладолет ще оставим за по. Аз съм приготвила тук много лесни и тъкмо да разбера сега кой от вас е доста така бърз с мисленето и на кой ще отнема малко време, но пък ще се научим да познаваме всичко, което е